на през август е жарка реалност, в която простора и тишината са мечта на абстракция. Близо далеч е съвместна изложба на Албена Коева и Иван Обретенов в меката светлина на Варненската галерия ANG Art Meeting. На какво се основава връзката между галерист и артист? На взаимните цели. Тази взаимозависимост е много важна, ако се създаде такава. Дали ще се създаде такава, зависи и от двете страни, но една основна почтенност от двете страни трябва да има обязателно. А как се оформя вкуса към изкуството? Има ли механизъм за това? Механизъм няма. Първо, една семейна традиция, която насочва едно малко дете, то да не чувства изкуството в цялостността на изкуството, дали е музика или нещо, като нещо изключително чуждо, а то да стане нещо като както четеш книга, отиваш на опера, слушаш един концерт, нещо съвсем естествено. Като останат тези неща вкъщи естествени, те вече и в следващите етапи на живота като нещо естествено се развиват. И колкото повече човек, че те гледа особено и се занимава с това, той все повече създава своя мироглед и своя вкус към тези неща. И това е пътя на създаване на вкус към изкуството. Да се каже, това не ми харесва, на мен лично не ми е достатъчно, защото искам да чуя защо. Тогава не ми харесва, за мен има смисъл. Е така, да кажеш, не ми харесва, ама такова ми е чувството. Няма такова чувство. Има конкретни неща. Изкуството е измеримо, то не е само чувство. Естествено, че се работи с чувства, но това не е единственото измерение. Двама автори на път през контрастите на дните към търсената хармония на един по-близък духовен свят, в опит да приближат хоризонта на мечтите си. Каква е вашата дефиниция за изкуство? Това, което най-съкратено мога да кажа, е това е духовен път. Дефиниция за изкуство аз не съм чул да се някой да измислил. И няма, и може би, защото няма. Затова изкуството е безкрайно, защото то не може да е формула, не може да е правило, не може да е дефиниция. А кое е изкуството с главно и? Ами, всички големи майстори, нали? Тоест, изкуството, което е в музеите, това е, нали, определено голямото изкуство, към което, от което всички ние, млади художници, съвременници, черпим вдъхновение и опора. Ами, голямото? Може би по-всеобхватното. В друг момент може да бъде по-елитарното за по-малко хора. Също е относително. Зависи кой го възприема, кой го създава. И то е необятно също голямото изкуство. Не знаем, че така да се каже, света се крепи на именно тези хуманни идеи, които са залегнали в основата на изкуството. Тази изложба ми открива двама много поетични автори. Аз ги познавам, разбира се, особено Иван Обретенов от дълги години. Той има дълъг път, в който се променя. Той започна с едно много драматично изкуство, в което търсеше кръстовия знак, разпятието, драмата, човешката трагедия, но в така, продължение на годините той намери една много живописна образност, един свят, в който можеше да превъплати своето поетично усещане, защото той пише и много хубави стихове, на ръба на абстрактното, с така, особени фигури, които се разтварят в неговото живописно пространство и там е така доброто му постижение, защото обогатява, т.е. не остава само в едната зона нито на абстрактното, нито на конкретното фигуративното. Успява да смеси тези така цели светове.
Така че той е наистина един утвърден, доказан живописец. Албена Коева е по-млада, много очарователна дама, която също я виждам променена, особено в творбите, в тъмните, няколко тъмни творби. Едната тъмна творба е Зад мен. Там тя е много драматична, много наситена, но в същото време много чиста, някак си по-будистки, търсеща плътната, смислена, символична празнота, в която Истока вижда събирането на всички смисли в Вселената. Портрет или пейзаж? В случая пейзаж, мисля, че се вижда. Също границата е много условна. И в двете неща, и в двете сфери на изкуството има велики произведения, създадени от хората, човеците. Така че не мога да ги съпоставя. Реалност или абстракция? Ами нещата, които тук съм изложила в тази изложба, са нещо като синтез между реално и абстрактно. Това е един опит за преобразуване на видимата реалност, видимите сюжети в по-абстрактни форми. Живот. Моя живот. За вас рисуването е? Път. Процес. Това е процес, който няма край. Процес, чрез който човек остава насаме със себе си. Процес, който води до, би следвал да води до вглеждане в себе си и до развитие. Нещо, за което мисля, че всеки един човек така или иначе е дошъл в този план. Художникът така е създаден, че той, истинският художник, живее като художник. Това е неговата гледна точка и той може да се вдъхнови от всяко едно нещо, което друг не би забелязал. Какво е стил? Ами стила е индивидуалност, може би. Нещо, което така или иначе го има във всеки един човек. Мисля, че имаш някаква форма. Стила е човека. В този смисъл това е себе изразяване на даден автор. Трудно ми е да посоча една картина, защото аз познавам Иван от ученическите години. И много ми е интересно в смисъл такъв, че той е станал един много мъдър човек, много по-различен от това, което беше, но винаги е бил изключително почтен човек. Вече имате ли си любима картина? Ами на Иван всички. Аз поначало си падам негов фен. А на Албена, в интерес на истината, по-рядко виждам. Тя по-малко показва и така, особено на куп събрани, много рядко съм виждал на Албена неща. Правят ми впечатление тия тъмните. Тая насреща, която е в центъра. И срещу нея има още една, които са много така ми допадат на мен лично. От какво се нуждае артист? От свобода. В днешното време от спокойствие се нуждае артиста, от един свят, който той трябва да се умее да се създаде, а е много трудно. Творец, изпитва ли страх? Разбира се, че изпитвам страх от всеки човек. Но наистина в самия творчески процес страхът не присъства. Тоест той може да е преди или след това, но в самия процес това е като духовна практика, в която човек така или иначе се потапя в самия процес и страха отсъства като емоция, като вибрация. Както всеки човек, да, изпитва страх. И от това са житейските неща. Аз не знам някой човек да не изпитва страх.
изкуството спасение ли? Мисля, че да. За хората, които го правят, мисля, че да. Поне за мен, със сигурност да. Спасение от ежедневието, от зацикленето. Това е едно убежище. Убежище, в което човек може да намери, поне да потърси себе си. Дали ще намери себе си, вече това зависи от всеки човек. И аз имам един стих, нали мога да говоря така? Платното бяло съвършенство, реалност и видение, за сълзали и предчувствие или за спасение. Защото ние знаем, че бялото платно е едно абсолютно съвършенство, колапсирало, така да се каже, в себе си. Тая бяла работа. И ние сме несъвършените, които се опитваме да създадем един друг свят, който е по-несъвършен от това, което е началото. Но всеки се стреми. Има иллюзията, че го прави добре поне. Страхотно е, чувството е супер. Хармонията като че ли обзема така, душата ти, като ги гледаш. Важното е, че се търси един духовен свят, един друг красив, хуманен свят, който може да донесе човека, на човека много по-различни ценности, отколкото деструктивната реалност, в която живеем. Какво научихте от Ивано Бретен? Той, освен много добър художник, е и поет. Много романтична, удовлетворена натура. Така с един философски поглед върху живота. И самия контакт с него е много приятен. Елдена така със своята красота може да вдъхнови всеки чувствата на художник. От всеки колега човек може да научи нещо. От нея е така, нейното преклонение пред природата, впечатлява колегиалните и взаимни отношения, нейната отдаденост на изкуство. Защо избрахте тази картина за фон? Ами, може би защото имам пристрастие към черно, към нашето море и това олицетворява. Това е, тази картина е нещо като синтезиран образ на Черно море. Това е и хоризонт. Това е и контраста между черно и светло, между тъмно, между добро и зло, не бих казала, защото не това съм имала предвид, когато съм работила тази работа, но между тъмнината и светлината. Това е и отговаря на това самата тема, далеч и близо, която ние имаме като мото на изложбата. Мисля, че тази работа синтезира тази концепция за далеч и близо. Т.е. хоризонта е нещо далечно, но ние се стремим да го приближим, да се приближим все повече към него. Не, че някога можем да постигнем, но това е един мираж, към който всички се стремим. И това е, може би, подсъзнателен избор. Като всеки има някаква илюзия, че последната му картина е най-хубавата. И аз сега, защото на едно още не съм, не мога даже. Защото на истинското произведение на изкуството, то не може да бъде заковано и това е, нали? А той в движение има една дълбочина. Макар да се го създал, има известно време на опознаване. Макар нали да звучи така малко логично. В този момент аз често съм споменавал моя учител, един от който съм се учил, и Петър Бранев. Той е ученик на Ненко Балкански. И Ненко Балкански е казвал, им казвал на студентите, че картината е тя като леката жена. Нали? Тя в ателието ти се усмихва, блазната ти се радваш, работиш, вдъхновяваш се. А като я закачиш на стената, тя се прави, че не те познава.